От днес до 23 януари TV7 ще ви направи свидетели на най-престижното автомобилно състезание в света Рали Дакар. В надпреварата за трета поредна година ще има сериозно българско участие. На старта в Лима след дебюта си през 2011 година се завръща Тодор Христов. Българският състезател отново ще се включи в надпреварата при АТВ-тата, като началото ще бъде дадено на 5 януари. За пръв път страната ни ще има представител и при автомобилите, при това не един, а цели двама. Трето поредно участие на Рали Дакар ще отчете Петър Ценков, а своя дебют ще запише и Орлин Алексиев. Големият отсъстващ от тази годишното издание ще бъде един от най-успешните състезатели при мотоциклетистите Марк Кома. Рали Дакар 2013 ще премине последователно през Перу, Аржентина и Чили, като финалът е на 20 януари на площада на Конституцията в Сантяго. Всяка вечер след късните новини зрителите на TV7 ще могат да проследят родното участие и всичко най-интересно случващо се в надпреварата. Стартът на предаването "Българин на Рали Дакар" е до вечера от 23 часа.